така, днес... Здравейте, днес ще играем Майнкрафт. Ако заредим, така, предполагам е много пък. Не се зареди. Добре, много добре. Чекай, ще вземем нов свят. Какво е това? Първо вземем. Добре. Ще да може да направя такъв свят. Най-после. Ще окръща. Не знам. Ще окръщна да мързи да е с такова. Не така. Добре. Колко кози, сега ще ми. Колко козлета, сега ще ги размажем просто. Само взема дървен, че не почна да ги бия. Така чупне. Workbench. 12 са на кирпичка. Точно брадва. Точно пазите. Къде изчезнахте? Не. Къде са? Къде са? Право. Окей. Не, тук имаше такива. Бита. Имаше козлета и прасенца. Така. Ето тук. Прасенца. Така. Така. Козата. Къде отидох козата? Конче! Конче! Господи. Конче. Добре, ей. Много така. Нищо не ми даде. За нищо не бих, не знам. Тук имаше кози. Пещера. Няма. Чувам паяк. Иде ли учат? Да близо. Коза. Прасенце. Даже са две. Еда тука, не бегай. Убих. Още една коза. Ето. Okay. Така може би, така съм бил така.
Намерихме, добре. Хубаво. Не мога да коте. Трябва да чупваш малко дърво. Трябва да те поправя да се чупваш малко. Я съм кирка ще си направя. Защото кирка ми трябва да чупа това камък. С брата ще ми се плаче, после песта ще направя камък на брата. Тук пък няма камък. Ще пробия тогава пък надолу. Ами с ръка няма ще чупа. Хайде кирка, трябва да се брах, че има кирка. Какво ми трябва за меч 2, за кирка 3, 5, за брадва 3, 8 и за лопата 9. Значи. И за печка 9. Не знам тук да намеря. Колко минути ще... Кирка. Какво направи? Добре, излезам съм. Кирка. Брадва. Меч. И лопата. Така, мога да се направят чест само за малко. Ще става нещата. Точно кирка ще печка. Са това ще остане. Така се получава някои неща тук. Е това. Това. Това, а не това бе. Ник. Това да така ще го запазя. Теб. И скоро ще се правят. Какво може да се прави? Нищо не може да се прави. С такива направим. Ще отида да убия още една. Меч, брадва, кирка и... Отида ги без кирка с брадва, защото е повече демидж ще има. Тук съм спуснал XP. Кокошка. Ти кокошка! Ще умреш. Ха-ха. Имаш коза тук. Овца. Крещената овца. Добре, тук... Не знам какво става, ама тук всичко изчезва. Вие една овца тук е изчезва вече. Не знам как. Ти, прасте. Стой на едно място. Ти си на едно място. Ето. Така. Не ми бягай.
крава. Сега ще убия още на крава. Офа! Офа! Къде я стрелях? Бам. Кой ходи? Кон. Даже 2 кона май. Да, даже 3 кончета. Аз се събирам за на конче си запазя. Бели кончета! Откъде дошъл това малко бял конче? Чакай, ще бия. Как? Да, си. Тако. Сега само Тако. Майко, колко. Майко. Тук ще живее. Живея, не живея. Къде ще остава? Това сега ще да се вземе нещата само. Точно стана тъмно. Не бързо някаква къщичка да си направя. Да приспят деня. Точно аз мога да го приспя без къща, ама така е по-хубаво. Само да се премесна нещата и ще свършим до тук, защото много дълго ще стане. Ендърмен! Ще опитам да го убия. Ендърмен. Не! Уби ме, скапан Ендърмен. И мисля до тук да приключа с този клип, защото много дълго ще стане и чао!